моя дядо. Аз ям торт мечето. Добре. То е много сладко. Да е сладко. Много сладко ли? Да. Сигурно, да. Аз ям мечето. Да, баба ще й даде мечето. Да. Максут, да ти режа ли голямо парче? Не, аз искам по-малко нещо. Аз всяка година... Не, още малко. Още. Нищо. Не, Сега чак пак толкова си Чудо. взяла. Държи ми мече. Мече ще ти дам, баба, меченце сега. Ще ме го дрежиш. Да, миличка. Сега да дадем на дядо Максут, защото... За мен е по-малко. Той това да. За мен служа тук. Няма там. Дъщерника. Маша и мечок. И така, и така. И аз искам малко ти правиш по-голям. Оф. Отрежи ми мечето. Отрежи ми мечето. Чакай сега да дадем на Ай. баба Борянка там. Майка напред, няма такова. Не, тук е. Монче, вземи и ме вземе. Чакай. Защото... Аз искам да съм. Кой бе, по хубаво. Искам мечето. Искам Подържи на мечето малката. ми. Дай. Сега на мене. Режи. Не трябва да се държи. На мене се речеш ли? Главата ли? Ето е, бабо. Искаш мечето ли? Да. Ще го идеш, има бабото и мече. Не питам. То е цялото от захар. Дай му Те хото. няма да Хото и ме да. еди, като видиш. Ме дала са ми ръката. Какво искаш друго, баба, да удариш? Какво са ме заболи? От захар, Зъбките, зъбките. зъбките. Абе, аз малко захар. Аз малко захар. Добре. Аз малко захар. Малко захар са ме заболи. Няма, малко. Малко захар. Малко захар Малко са ме няма. заболили зъбките. Ех, чак толкова, сега, баба, то не може да не си опиташ. Опитай си, бабче. Ама кое? Кое Трябва искаш? да го ми издрежа. Мечето, хото и да. Мечето, мечето. Дай му Ами хото. ето го, баба, Мечето. цялото мече ще ти дам. Виж, искаш ли го цялото мече? Цялото Ама мече. само мъничко с... Хото и да. Ама ево, аз съм ти дала ръчичката тогава, като искаш мъничко. Искаш ли чайничето? Да. Айде, чайничето ще ти дам, баба. То с чай. Ей го, И баба. цяла торта. Мечето. Да, ръчичката на мечето, чайничето. Виж ги, бабо, има ти чашка с чинийка и кафе. Не, той с чашка, чинийка с мляко, самовара тук. То трябва да е на Мляко. принцип чай. Това е мляко. Ама първи яде други и след това вече. А? Всичкото не може да вземеш. Не, малко. Да, сега кой ти има чинието и ядеш? Ето Ако пътечката. стомаха остана свободно място, Маша, що е на пътечката? Маша, защо е на пътечката? Ами излиза, бабо, тя нали знаеш, че Маша май Какво? малко непослушна. Пък Маш, а пък Мичок е? Пак ме чока? Яден, да си. Какво? Какво? Какво да е? Искам да ям тортата. Хайде сега, Хайде. ще едем торта. Гледайте колко торта съм си посрещнала гостите. Мога да посрещна още цяла седмица гости. На мене, дай ми на мене. Още за една седмица имам да посрещам. Искам да ям торта. Къде е нашата биличка? Искам да си взема тортичката. Къде ще сложиш, баба? Аз ще ям торта. Къде да я сложа? Чакай сега, Искам трети. да стигам, не мога така да я стигам. Не може да я стигаш, има миличка душичка. Да, искам по-на миничко. Къде служа някъде? Тук? Служа тук. Срамота! Така. Ела сега да вървим в нашата барлога. Ела, Чакай сега. ела. Ма моята видеца къде отиде, пък ми е интересно. Ами, Ще е много вкусна. Ще е много вкусна, бе. Ще е много вкусна.
Да, миличка! Хайде, служи я тук. И как тук бе, баба? Баба беше седнала на якето, че ми беше студено. Кажи им довиждане, аз отивам да си ям тортата. Къде? Тука. Но тука. Не. Тука, но. Да, добре, тук. Хайде, хайде, служи на стола. Няма какво да постелим. Ще постелим и Дай календара от неделя, айде. Календара от неделя. Торта неделя, календар от неделя. Неделя ни подариха календар, да ви кажа. Защото... Аз ще ям торта. Айде, трейси сега. Седиш, баба, седи. Ой, аз ще. Дай ми това. Аз ще ям това. Сега? Много е вкусно. Сега в момента да ви кажа, ние правиме реклама на неделя. Нали? Да си хапнала това. Това солен. Как ще е? Тревата солена ли е? Не, бабо, тя е много сладка, бабо. Много. Искам да се опитам от нея. Лекичко. Искам да се опитам от тревата. Искам да се опитам. Ох, дай ми го. Купаме. Мичот. Да. Отсрещу се голямо мишчета. Няма го. Толкова си беше. Сега. Пак сам. Ти буките. Сопа. Хайде, тя пък Маша. маса е висока, тя не може да си я навърти. Легната. Да се от... Чайничето солено